Здравейте, приятели! Да ходим да летим с DJ Neo. Едно, не две. Да видим какво ще направим. Музиката малко може да пречи, ама... Тъй. Да видим. Днеска го палих. Карахме го. Наляхме му бензин. DJ. Искате ли да го видите? Айде ще го видим. Та-дам! Малко е тъмно, не съм пуснал лампата. Чакай да пусна лампата. Така. С очилата, батериите и дистанционното. Ще видим сега какво ще направим. Къде ще отидем, ще измислям. Чакай. Да закача микрофона. Така мисля, че стане сега. Така. То дано само да не завали, то другото лесно. Тъй, чудим се всякъде где да отидем. Къде да закачим микрофона? Не. За пратата ще да кажа. Така, може така да се чува много по-добре. Какви облаци има. АТВ-то е на 232 км. Обаче не знам къде да отидем да го пуснем. Какво става тук, бе? Айди. Така. Само да не завали. Имам чувството, че ще завали всеки момент. Аз да кажа. Микрофон не му намерих мястото. Те мисля, че е по-добре. Сега. Кое е място отим да го пуснем? Тоя дрон. Където не съм летял. В този парк, където го направиха наскоро. Те още го правят, де.
Тук няма къде. Не, ужас. Сетих се къде да отидем. Надясно. Наляво, трябва да внимаваме. Каква сладка котка! Уху! Чакай да се огледам, Мич. Какво пише? Забранено изхвърлянето на отпадъци. Ние няма да хвърлим отпадъци. Там. Отидем на това място, където си намислих, обаче имаше едно огромно бездомно куче, а там не може да се кара бързо. И като ходих наскоро, щеше да ме изяде. Буквално скочи върху нея. Сме надясно и направо излизам извън селото. Там е той куче, не става. Майка му стара, не искам да ходя сам. Так му мислех да се окалям малко. Добре. Няма да стане моето. Здравей, брачет! Мой брачет! Исках да ходя нататък, ама има едно бездомно голямо куче, където много скача. Ялото? Да, едно голямо, масивно, огромно. То е, какво е кангал? Абе... Линда се казва.
ако ще и както иска да се казва, миналия месец с още едно АТВ, където ходихме там, той мина, обаче беше набелязал мене. И нали, по-апетитен съм ял. А? Може да е вързана. Навънка е, не бе. Да бе, тя е навънка, тя навънка седи, ама по този време е вързана. Що те баш на пътя? Може и да е вързана. Саши! Здравей, Саши! Пътя. Бърчи да? Път. Ние си дойдохме на село след обед. Беше към 4 часа. Нямаше 4 часа. И новата кутия на това DJI FPV-то. И тук му викам да върна нататъка малко, да го пусне там да лети. То ти псе сега там. Ама мисля, че е вързано, нали ти викам, защото... Ама баш на пътя, няма как да мина. Защото той е само вечерно време, я пуска да се разходи. Да, ние идвахме към 12 часа вечерта, тук. Влязохме навътре. Отнал си чушката ти. Не, девойката беше с мъжа си. Нямаше как просто. Тройка? Не сме такива хора. Ага, Не. чакай да видя да изгря слънце. Не. И да, искам да го пусна някъде, ама къде да го пусна, не знам. Въркам дума. Май. Друг шанс няма. Ама аз там ходих миналия път, ама не ми хареса. Другия вариант е, ще не се качиш през Боровата горичка. Нали има път? Да, и оттам. Там не знам къде се отива. Аз знам къде се отива. Като вляза Боровата горичка горе още на разклона, като карам само по нея и излизам точно отзаде за селото. То е, като завиш големия завой, нали? Веднага вляво, първата вляво, тя е около 5-600 метра. И Боровата горичка те заобикаля и излизаш точно от селото. Ама и там мога да го пусна кома бъркайте и на бързо. Да. Вие от кога сте навънка? Че колко слязохме долу? Към 4:30, 5 без 20. Значи то ви от 2 часа навънка, бро. Всяко време. Сега ще вървя татко какво прави и че ми се пика и... Той на работа ли беше? Че петък е. Това го знам. Утре на кафе, Да. сутринта. Да закача на теглича. Чакай да тръгна, че дам сестри. Ай, браче, ще съм утре сутрин. Да. Добре. Видяхме се с моята любима братовчерка. Саши, да не се оплашиш! Да не давам газ? Как? Айде, до утре! Добре, няма да стане там, където набелязах. Ще се върнем горе, където на завоя големия Боровата горичка. Сложим ширлема. Микрофона е така, не е изпопадал.
наляво. То се залечил пътя чак. Сиктир. То няма къде да го пусна. То е. Тук хубаво съм аз, че да мина. Ага, има живот. Има цивилизация. Но ние каквото искам аз. Така че няма да го пускаме тука. Да го пускаме тук, да ми дач. Надясно. Брат, няма къде да се пусне това. Нашата се е върнала от работа. Не, наляво тук ще отмина. О, телефона ли ми свири, бе? Не, добре. Ча да кажа какъв е този червей. Червения. Тази улица беше хубава там, надолу. Тя е сега ще минала отдолу нагоре. Там нагоре какво има, никога не съм ходил. Тук сме на тясно. Чакай, много на кучи бяга насам. Добре, няма да дойде. Викам да го хвана, ама беше пътя някъде тук. Ей, че мога да отбия и сега. Тук е тей. Чай да го законтрам да не оди. Тей.
Тук има хора обаче в тази къща. Тук надолу не става. Не е хубаво. Не е хубаво тук. Здравейте! Ясно. Тук за един кадър за 15 секунди няма смисъл да го пускам. Смисъл той има, ама... Добре, бе, ай стига, бе. Къде да го пусна този дрон, бе? Уф! Пусна някъде този дрон. Сетих се. Тук някъде имаш едни метални... Май ги минах. А, не. Да, минах. Не знам къде, ама ги минах. Тази гора, бе. Била отдих. Сетите с... А, то съм махна. Не. Кой ти пус? Това се отбелязва с задръстване. Разбрах. Аз. Моите колеги от работа. Тук наляво. Няма къде да го пусна, разбирате ли хора, не ми се зарете. Здрасти.
сърби носа. Каква ли е причината? Тук малко офроуд. Не. Трябваше, ама ей! Карах и не реших къде да го пусна. Ще го пуснем на стадиона. Не съм те виждал само с велосипед. Сериозно? И аз имам, и аз у Русе нон-стоп карам. Как си? Добре бе, батка. Къде фъркаш? Ходих малко. Искам да го пусна някъде и няма къде си, човек. И няма къде. Дрона бе? Да бе, дрона. Чай, че съм и с това микрофона. Да го пусна някъде и няма къде. В смисъл, търсях място и няма. Той не беше добре. Ти защо си сам? Ти. За какво си сам, викам? Излязох какво? Капна, къпа. Много рано, бе. Що не си с мотора? Сузукито? Нали го продавахме? Кога, бе? Как бе? Ти си като мене. Миро го продава. И сега какво караш? Новото. Убиваш ме. Ама какво ще си купуваш? Без изрода. Дей. Чакай сега, как беше това тук? Да видим какво ще направим.